Добър вечер, приятели! Вие гледате блокът на Мавракис. Това е първото предаване за 2018 година. Това е така, след толкова късно, така да се каже, ваканция на предаването, защото това предаване е едно предаване, което се прави доброволно, без да е това нашата професия, нашата работа. Никой не ни плаща, за да кажем каквото и да е, или пък да, за да сме тука. Просто имаме нещо, което вътре в душата ни искаме да го излеем, искаме да го кажем на хората. И един от начините е да застанеш пред камерата, да го направиш, разбира се, благодарение на търпението, което проявяват хората от телевизия Стара Загора. И най-вече хората, които са в кабината до мен и така излъчват, така правят възможно този сигнал да стига до вас. Сега, има един въпрос, който от няколко години ме тормози. Винаги, когато сме правили предавания тук, се поставя въпроса, понеже това знаете, това е едно политическо предаване, субективно предаване, гледа на системата, в която живеем, като едно бреме за човечеството, от която трябва да се отърве човека. И въпросът, който ме тормози от много време, е следния. Много хора в интернет пространството или не, и въобще по всякакъв начин имат отношение по разни проблеми и въпроси, които касаят града, т.е. полис, т.е. това с една дума му казваме политика, т.е. нещата, които са общите дела, нали? Има хора, които се правят на много интересни, на всезнайковци, има други хора, които протестират и така нататък. Трети пишат в Фейсбук по цял ден някакви неща, които са уж от интерес към решаването на проблеми, нали? И така нататък. Но всички тези хора имат ли ясна визия, имат ли концепция за това, имат ли мечта, по какъв начин трябва да е устроено обществото, кое ще бъде според тях или според нас въобще, според всеки човек, идеалното общество. Има ли концепция за това и по какъв начин може да стигнем до това мечтано общество? При всички случаи, за всеки човек то може би е различно. Или пък група хора гледат към една мечта, други друга мечта. Но въпросът е, че наистина имаме ли ясна концепция в нас и наясно ли сме какви са стъпките, които трябва да следим, за да стигнем до това. Като си има предвид действителността, която живеем днес. Днес. Като си има предвид как мислят другите хора, как това общество, което мечтаеш, би могло да се осъществи, като започнем от утре сутрин да действаме за това. С това нямам предвид как ще стигнем, примерно, хора, които искат да се отървем от капиталистическия строй, може би им идва на къла как ще стигнем до революцията. Аз нямам предвид това. Или нямам предвид поне само това. Има предвид по какъв начин ще направиш това общество. Може с революция, може по друг начин. И дори когато има революция, след нея какво става? Нали? Защото лесно е да кажем, окей, революция, отърваме се от тия. Кои са тия? Сега слушаме по протестите за Пирин, оставка. Оставка след това какво? Имаме ли концепция? Добре, и мисля, че понеже този въпрос е много, много, много дълъг, може да се говори много часове, мисля да направим една поредица от предавания за това и ще поканя, ще пратя покана на много хора. Ако откликнат хората, може да станат ни така интересни предавания. Мисля, поредица, в зависимост от това колко хората ще откликнат на тази покана. И понеже това нещо, този въпрос, ние го разискваме много време от редовен така посетител тук, наш гост на нашето предаване, и много време говорим по този въпрос и отдавна се каним да направим това предаване, затова първо него поканих да ви го представя. Той е познат на вас, на редовните зрители на блока на Маврак, Златко Косадинов. Здравейте!
Казвам альтернативист. Това, доброволен альтернативист. Да, мисля, че е добре това. Приемажем. Окей. Сега, според тебе, този въпрос, сега, първо ние за един час може да го изчерпим. Не. Едва ли. Ти по принцип си направил едни интервюта с едни хора, други, които едно от тях може да го покажем по някое време. Така, ти как разсъждаваш по въпроса? Виж, аз мисля, че всеки човек си има има си виждане за това в какво общество би искал да живее. Не съм много съгласен с определението, по-точно с думата, както го нарече, идеално общество, защото идеалните общества малко или много са в сферата на идеите, на ума. Но аз мисля, че хора като мен, които са се захванали с това да преобразуват обществото в нещо по-добро, нямат някакви идеални цели, по-скоро съвсем така практични цели се поставят, или поне които на тях им се струва практични. Обществото, в което аз искам да живея, е такова, че хората да бъдат максимално свободни, да живеят както намерят за добре. Това значи, че разбира се, до толкова, доколкото не нараняват свободата на другите хора. Ако го сравним с нашето общество, ако погледнем в какво общество живеем в момента, в нашето общество настоящото основният ограничител на свободата е икономически. Буквално хората, които нямат пари, не могат да си позволят да живеят толкова добре или по този начин, по който биха искали. Според нас, нали, анархистите, понеже аз съм идеологически принадлежен на това учение или течение на мисълта, според анархистите в корена на това нещо стои властта на човека върху на един човек над другите хора. Собствеността е някакъв израз на тая власт. Просто от няколко хиляди години ние живеем в общества, в които едни хора имат собственост, дали е над земята, дали е над средствата за производство, дали е над други хора. Буквално много дълги години в историята хората са имали собственост над други хора. Да. Нали, добре, не мислиш, че това е било стимула да се развие това общество? Това, човечеството, имам предвид. Ами сигурно, виж, всяка малка общност, ако хванеш едно семейство, сигурно стимула да се развива семейството е, че хората искат да живеят малко по-добре. Uh-huh. Буквално да употребяват малко по-добре ресурси, т.е. малко повече ресурси, да се ги организират по-добър начин. Сигурно това е някакъв стимул. За мен обаче, когато един човек има изключителното право да управлява някой друг или някакви ресурси, без другите хора да му се месят, това вече може да е стимул той да се развива, но това ограничава останалите хора. Ограничава не само начина, по който те могат да използват ресурсите. Примерно, ако аз притежавам един автомобил, да кажем, или един завод, другите хора не могат да го използват. Ако притежавам един хляб, другите хора не могат да се нахранят с него. Но не само, че те не могат пряко да го притежават, те не могат и да се развиват по този начин. Не могат да се научат да управляват автомобила, не могат да се научат да управляват завода, ако щеш. В този смисъл, аз съм твърдо убеден, че нашето общество в момента не просто не дава възможност на хората да живеят достатъчно добре, то не им дава възможност да се развиват така, че да могат да живеят по-добре. Имам чувството, че има някои хора, които сега много хора от съмишленици ще се нахвърлят върху мене. Имам чувството, че много хора със желание стоят на това положение. Има много хора, които предпочитат да имат на главата си някой, който той да мисли за тях, да им дава някаква работа там. Не, това е валиден въпрос. Извинявай, понеже имам една зрителка, пише тук, на празно се опитвам да пусна на живо. Значи нещо сайта, това нещо го забелязах аз отдавна. Сайта на телевизия Стара Загора има някакъв проблем и на живо не се показва предаване. Но, да, аз съм писал и в събитието, че то става и по Фейсбук. Даже и трябваше да го пусне в моята стена, да. Така, извинявай. Да си върна малко мислите назад. Да. Да, мисля, че това е съвсем валиден въпрос. Наистина повечето хора в някакъв смисъл са доволни от обществото, в което живеят. Може би, разбира се, всеки се представя, че би могъл да живее по-добре,
би могъл да се реши някакви проблеми, които той ги вижда като лични проблеми. Те имат представа за това как би могъл да се подобри живота им, но моето лично мнение е, че огромната част от тях нямат отношение към устройството на обществото като такова. Тоест, те не само, че не е точно да се каже, че са доволни от обществото такова каквото е, те дори не се задават въпроса дали такова трябва да бъде. Сигурно това е типично за човешкото същество по принцип. Може би още от времената, когато сме живяли в малки групи и когато, нали, по-опитните хора са обучавали другите на нещо, ние сме научени да приемаме, че когато всички хора приемат някакво положение, когато по-дълго живелите хора приемат това положение, сигурно това положение е нормално да е така. Но това, което се случва на практика в умовете на хората е, че тази концепция много бързо се разрушава, когато бъде застрашено примерно собственото им съществуване. Ако щеш, това са моментите, когато има възможност да се случи революция. Тогава някак се самото общество, такова каквото го познаваме, с институциите му, с цялата власт, която в момента се упражнява, ако щеш, изведнъж започва да изглежда имагинерно ефективно, просто защото не само, че не си върши работата да ти реши личните проблеми, то не си върши работата дори да ти обезпечи съществуването. В такива моменти мисля, че много хора си дават сметка колко всъщност изкуствен е света, в който живеят и доколко много зависи всъщност от тях самите. Да. Големия въпрос е, що наистина хората се ядат такава сметка, големия въпрос е, т.е. що е възможно хората да се ядат такава сметка, големия въпрос е дали нещо в края краища може да се промени. Ако аз не харесвам това общество, ако има още едно голямо малцинство хора, които не го харесват, и ако едно малцинство от това малцинство, които не харесват обществото, искат това общество да бъде устроено или преобразовано по определен начин, какъв е начинът това нещо да се случи и какво можем да направим? Има различни теории. Така съм говорил дори в обществото на анархистите, по-точно в обществото на анархистите, има различни теории за това как може да се преобразува обществото. Тая теория, която като че ли е най-близка до хората, до повечето от нас, нали аз съм бил, ако ще не им привържен, примерно при 10 години или преди 15, когато съм започнал да се вълнувам по-сериозно, моето разбиране е било, че трябва да ограмотим по някакъв начин огромната част от хората. И когато достатъчно много хора поискат това нещо, то може да се случи. Тоест, ако достатъчно много хора поискат общество от свободни, равни индивиди, обществото наистина може да бъде изградено от свободни и равни индивиди. За съжаление, тая теория като че ли не съответства на практиката. Няма, мисля, примери в историята, в които хората съзнателно да са поискали ново общество с определен обществен строй и той да се е случил. Да, тук си прав, май. Мисля, че това е, нали, причината да гледаме така нещата е в идеологията, която в момента царува, нали, на така наречената демокрация, според която мнозинството хора, нали, трябва да избере някакво решение, т.е. да избере някакъв принцип, буквално трябва да избере някаква партия, която предлага, нали, някаква концепция. И когато мнозинството избере тази партия, партията идва на власт, концепцията се сбъдва. Нали, това е начина, по който в момента ние си представяме, че работи обществото. А на практика обаче го виждаме, че то не работи точно така. И по същата причина не се и случват подобни неща. Просто няма как да събереш, примерно ако си говорим за нещо в мащабите на България, 7 милиона души, няма как да събереш 4 милиона от тях, да ги убедиш в едно и също нещо всичките, те да излязат, да го поискат това нещо по някакъв имагинерен начин и това нещо да се сбъдне също по имагинерен начин. Реално преобразованията в обществата се случват по друг начин и този начин има в някакъв смисъл две изражения, нали, с думи. Едното е еволюция и другото е революция. Те текат паралелно,
развиват се еволюционно някакви процеси, докато в един момент вече не могат да се развият по този начин, трябва рязко да се промени обществото и тогава тя, нали, обществото се променя рязко, този процес ние наричаме революция. Този процес няма нищо общо, или поне понятието за революция, нали, няма нищо общо с някакви бунтови по улиците и с проливане на кръв, да не говорим за по-тежки репресии, нали, каквито обикновено се случват в историята, но на практика, смисъл, революцията е буквално промяна на институциите. А на практика обаче тази промяна никога не преминава мирно, буквално никога не преминава без съпротивата на... Да, защото някои имат интерес. Да, тези, които губят позиции, имат интерес за това, да. Да, но нали, революцията сама по себе си е нещо неизбежно. В смисъл, като процес, той така или иначе, никога не е спирал да се случва. Не всеки, не всяко нещо, което ние сме свикнали да наричаме революция, е революция. Да, но революциите са част от процеса на развитие на обществото. Винаги има такива, винаги ще има. За мен това е извън всякакво съмнение. Мисля, че за всеки човек, който така сериозно седи да... Понеже за сега темата, аз вече ще изкажа едно така, може би, консервативно мнение. Имам чувство вече след толкова години опит така и сблъскване така с такива проблеми. Имам чувство, че вече с революция в смисъл, този лошия смисъл, който ти каза, с бунтове и кръв и така нататък, като че ли много малко примери имаме в история, които доведе и след дълго време смисъл да има един положителен изход, който да трае много време. Не, дай да се говорим малко с пример, защото на хората сигурно не звучи много абстрактно. Okay, ако се върнем на Руската революция, Руската революция започва с някакви събития в февруари месец, когато царя абдикира, идва на власт либерално правителство. Между другото, това е 101 години сега стават тия събития, така че е добър повод. Идва на власт либерално правителство, почва да прави някакви реформи, народа отдолу същото време стои гладен, мъжете умират по фронтовите. Забележи това, че народа стои гладен, мъжете умират по фронтовите, няма нищо общо с процеса на революция. С това, че царя абдикира, нали, подава се оставката и либералното правителство идва на власт. Напротив, тия неща се случват, защото вече някакви хора умират по фронтовите, някакви хора стоят гладни и всеки вижда, че нещо много сериозно трябва да се промени. Да. Този процес продължава да се задълбочава, докато постепенно, нали, властта започва да слиза все по-надолу и по-надолу. Стига до май месец, мисля, че вече Петроградския съвет, който е един вид съвета на съветите Петроград, вече има повече власт, по някои признаци, нали, от правителството на Керенски, което в момента управлява. Тече един процес, нали, в същото време някакви военни се опитват да правят преврати, да вземат властта, да върнат някакси нещата назад по някакъв начин, докато накрая нещата започват реално да се връщат назад. В смисъл, властта започва обратно да тръгва от масите, нали, от множествата хора, обратно да се концентрира в едно малцинство хора, когато Ленин прави преврат, казва, ние сме новото правителство и създава нов репресивен апарат, който е ЧК, нали, там Червената армия и така нататък, който вече започва, този репресивен апарат, под негов, т.е. под контрола на ЦК на партията, започва да упражнява властта. Всичко това... Да, но след това пък много народ, маса народ е с него, всъщност. Да, нормално, защото хората са недоволни, има някакви проблеми. Разбираш ли? Да, това, че революциите решава... се случват, когато има проблеми, не значи, че революциите носят проблемите. Точно. Напротив, гражданската война, нали, ако се върнем пак на Руската революция, 17-та година, гражданската война, която последва, тя последва вече след, смисъл, революцията е приключила като процес. Създадени са новите институции, това са институциите на Болшевишката партия. После има 4 години гражданска война. Това не е защото хората са били недоволни, са вдигнали на въстание. Гражданската война тече, защото някакви хора не могат да разберат Болшевишката партия. Нали, в случая са старте, там белогвардейци, отстрани има някакви други външни интервенции, които се опитват, нали, да завземат част от страната и така нататък. Нали, революцията е нещо, което е било неизбежно. Това ми е мисълта. Въпросът е как това нещо да доведе до нещо наистина по-добро. Защото в крайна краища, ако погледнем какво се е случило, нали, за мен, това, което се е случило после, не е било по-добро. Колкото и да има, нали, хора, които са били доволни и хора, които намират положителни неща в него, аз мисля, че най-малкото това, че не се е случило
нещо много по-добро, при положение, че вече е имало революция, старите институции са разрушени, са били заменени с нещо. Това новото нещо, след като не отговаря на според много критерии на моите желания, аз не съм доволен от него. Нека, добре, дръпнали са някакви хора от селата в градовете, да. Някакво това може да е голямо постижение. За мен това, че не са го направили по правилния начин, вече е, или по начина, по който, нали, аз мисля, че би могло да се направи, вече е достатъчно, но съм доволен. Добре, ние ще продължим разговор. Бих искал да пуснем едно видео с един човек, българин, който избегал от България преди много години, 40-те години, да. 50-те около там. Този човек, живее в Нова Зеландия. Да. Ще пуснем едно видео сега след малко. Едно интервю, което ти взе от него, то е част от едно по-голямо интервю, което един път го излъчахме тук на това по време на предаването. Интервюто. Значи, това е интересно. Според критериите на шоу-бизнеса на телевизията, може да кажеш, че дядото е скучен, както и ние тук сме скучени по принцип, според тези същите критерии. Скучно е, темата е скучна, ние... сигурно би му било скучно на човек. Така, да, но ние не гоним шоуто, ние не сме шоу, тук не, даже забелязвате клиентите, че и реклами не пускаме нарочно, защото не искаме в никакъв случай да смесим, нали, капитала, парите с това предаване, няма нищо общо едното с другото. Този дядо, как беше името му, аз измената съм? Златко. Златко и той, семени. Аз съм Златко, семени. Той е Златко. Да, и на него си му задал този въпрос. Сега ще дадем този отказ само, който, нали, ти си му задал въпроса за какво общество и как може да обърнем това общество. И най-вече това, което, нали, на тебе ти е основната болка, след като хората не го искат. Да. В момента. Да. Да. На колко е години този човек? Не мога да ти кажа точно. Няма 90, но 80 и нещо. Към 90 години от тия вече. Да, той беше, той е анархист, избега от България заради репресиите по това време. В пълното интервю се намира в YouTube. Да. Нали, кой иска, може да го, може да го намери, да. И така, какво исках? Да, този човек всъщност един път преди 2-3 години написа тук в предаването ни, аз очудих от Нова Зеландия, нали, че, за това предаване, че най-свободното предаване на света. За България ли каза? Мисля, че за света. Както и да. И така ни е намерил човек от Нова Зеландия и така влязохме във връзка, нали, т.е. ти влезе в връзка с него и усещам. Ако може Деяна Буджиев да пусне този отказ, това видео сега с дядката. След като сме анархисти, не искаме да вземем властта, а народа не иска да прави революция, да се разбутва живота и да преследва някаква цел, която не е ясно дали ще я постигне, а пък трябва да положи много усилия за нея. Пита са ни, като анархисти, как изобщо си представяме, че може да се случи такова нещо като революцията и как можем да построим по-справедливо общество. Въпрос, нали, аз мислям, че в момента времената не са за нас много добри, не ни дават така възможност да развием голяма дейност, понеже има голямо такова манипулиране от властта с медиите за забогатяване на хората, разбираш, за по-добър живот. И винаги, значи, обещават като Трамп, дето обещава там толкова много. И всичко това права да за късо време, в момента, да не напускат, вместо да прииждат при нас революционери, значи анархисти да стават, те предпочитат да се борят за долара и по този начин да успеят в живота. Което донейде fact of life, дето казвам, факт от целия живот. Лично казах на едно место, че личният живот и всичко, което става около нас, е против нас. И в момента социалния въпрос, социалните идеи не са толкова на
мода, дето казват, и за е повече финансовия въпрос, долара, значи, експлоатацията, значи, монополирането от властта, как да действа и да замагьосва хората, право за нас много тежко да правим работа, да правим, да се готвим за революция и да пропагандираме нашите идеи. Нашите идеи са бъдещето и хората ни симпатизират, но казва, няма да стане, защото един вид, чисто и просто, капитализма си е капитализъм и не мислят, че може, значи, капитализма да дойде, даже и нищо друго да дойде, капитализма ще остана. Експлоатацията ще се съществува, хората за долара, за фабриките, значи, при все, че идват всички тия, дето се казват, роботи, роботорната революция, те имат много неща да капиталистите да изразходват всички тия ресурси за един вид, за лични техни забогатевания и да дават да лъжат народа за нещо по-добро. А пари има и правят. Значи, но хората чисто и просто живеят с идеята да поне да осигурят живота си. Просто са изгубили вера в своя собствен живот и това ги права един вид да немат желания да се борят за нещо по-човешко, хуманно, за обществото, за революция да действат и да си сложат, дето казват, главата в турбата и стръмен е път, нашия път е стръмен. Виждаш от начало, от както съм излезал дето век в България, значи, те идват, симпатизират ни хората, които са около нас, всичките хора, те виждат нещо хубаво в нашите идеи. По-хубаво не може и да има, значи, както в християнството. Ама и гледаш и християнството, дето е, то е на заден план сега. Хората са един вид, са в един кръг, разбираш, дето ги правят да се борят за съществувание, за днес, един вид. Фамилия имаш. Трябва да осигуриш техния живот, свой и техния, и нашите организационни работи заостават. Просто не сме в сила да си платим и за вестник, и за всичко, което е за действие, за популяризиране на нашите идеи. Този въпрос, ти знам, че го следиш най-малкото моето участие в предаването на Мавракис. И този въпрос всъщност го задавам от негово име. На него рецептата му е такава, нали, на цялата Сириза. Те казват, ще дойдем на власт и малко по малко ще подобрим положението на хората. Пък по-нататък вече, нали, ще видим. Сега, след като хората не искат революция, ние не можем да я направим, но поне можем малко да им подобрим положението. Въпросът е, ако наистина е така, както ти говориш, ако хората са толкова потиснати от системата, нали, включително и в емоционален план, че не могат даже да поискат по-справедливо общество, ние тогава какво можем да направим? Не е ли по-добре да се предадем и да кажем, и ние като Сириза, примерно, да кажем, дай да влезем във властта и малко да подобрим положението? Нема предаване, нема. При анархистите този въпрос, значи, не е за разглеждане. Предаване нема тук. Понеже времената се менят. Както вижда, значи, революциите навсекъде в историята, те идват и пак се заминават, повечето използвани от
властници, които са такова. И хора, които чисто и просто не търсят социалното, а търсят личните облаги. И правят от революцията, значи един вид не успева революцията и правят диктатури, после създават и т.н. Значи, но не може, виждаш сега, например, в Сирия, там, в Курдистан, дето са нашите приятели едно, или в Гърция. Тия времена не всекога са едни и същи. Ние се надеваме, и не само надеваме, но трябва да предизвикаме, значи, чисто и просто разни протести, разбираш, и дейност, да създадем така, да направим, че ако може хората да ги отлъчим от тия техни намерения. Не техни намерения, те са създадени изкуствено от медиите, от всичко. Но това не е от днеска, то съществува. За да се предадем, защо сме тогава хванали тоя път. Нема лесно в този живот. Разбираш, живота е борба, както в личния живот, така и в организационния живот. Едно и също. Ти в личния живот се предадеш сега, че нямаш, останеш без работа, например, където работиш и фамилията и започва вече финансовия проблем, търкания между мъжът и жената, приятелка, едно друго, че не даваш достатъчно, не довеждаш доходи едно друго. Предаваш ли се? Не. Ти отиваш и се бориш и до нея, да това да права с пешен, един вид ентусиазира, да се бориш и да направиш фамилията, да можеш да изучиш децата си и тъй нататък да живееш по-човешки живот. Това е борба. Така е в организационния живот. Това е чисто и просто. Нема предаване тук, защото ти вярваш, че бъдещето е наше. Нема едно, нема две. Това, драги зрители, беше Бай Златко Златков от Нова Зеландия, избягал от България преди много-много десетилетия, някъде около 50-та година, може би малко преди това. Той си остава анархист и каза, че просто какво е това предаване? Няма предаване, не се предаваме, всичко е борба. Ако не се бориш, дори, казва човек, и в личния живот и в обществения живот най-вече, няма предаване. Не се предаваш, трябва да се бориш. Искам само така да кажа, да поясня малко. Какво значи да се остава анархист, нали? Не значи това, ние двамата седим на масата, аз да кажа, айде на здраве, аз съм анархист. Това е човек, който се още опитва, въпреки че е буквално на другия край на планетата, да участва в организационния живот, било с писма, било с финансова помощ, ако щеш. Да прави каквото може за това, което аз искам и моите другари искат, и той иска да се случи. Този смисъл, наистина не се е предал. Да, по въпроса за компромиса, окей, в този смисъл, много хора не са се предали в този смисъл. Но когато говорим за ни глобални проблеми и въпроси, които трябва да се решават, той понеже спомена, или ти го спомена за Сириза в интервюто, да. Компромиса, който е направен август 2015 година. Това е един въпрос, който историците след време ще говорят още, нали, дали какво е било това, и то историците, които занимават най-вече с делата на лявото движение по света, дали в този момент е трябвало да направи компромис, или е това решението, което взе Ципрас тогава, онази нощ, е било най-правилно. Някой път, добре, аз ще стана от гледна точка на Сириза. Ще кажа, че според Ципрас е трябвало в Гърция да се случи нещо, което, примерно, аз казвам, се беше случило в България 90-те години, 91-2, когато по времето на Луканов имаше
това, което ние преживяхме. Аз съм малко по-голям от тебе, много добре си спомням огромните опашки. Може гладко, поне... Така. Да. При положение, че българина все пак излизат от една система, в която не беше свикнала с някакъв лукс или нещо да има много стойки, така нататък, някак си беше свикнала така в неимането. Както и след това 96-7 една друга ситуация. Да кажа, че според Ципрас всъщност идеята му е била да се случи нещо такова в Гърция. Тоест, ако, ако, не, бе, ако не беше подписал... Ще да се случи Ако не беше, ако не беше подписал... Да, ако изпълни там... Щеше да бъде, ако не беше подписал меморандума, който трябва да кажем, тук това никога не се споменава, че той не е меморандума, който договора, който е даден от кредиторите и е подписан просто, минаха доста месеци с преговори. След референдума това нещо е променено. Това не е първоначалният вариант на договора. Това е нещо, което сега и ти си сигурност не си много наясно с нещата. Не, не съм, аз защото няма потенция. Знам. Но казвам го като информация. Сигурен съм, че това е нещо, една подробност, която не много хора знаят. Но както да е, въпросът е, че ако не беше подписал тогава, най-малко щеше Гърция да излезе от евро. И както е Гърция беше в едно положение, което няма много производство в страната, повечето неща се внасят, горива най-вече. Оттам ще тръгне кризата огромната, горива, лекарства и така нататък. И грека, както е малко свикнал по един друг начин, като западняк, се, но той е западняк. И що смеш един, а французин защо е свикнал така? Повече права ли има? Повече ли му подхожда да свикне, да живее по-добре или какво? Всеки човек на тази земя, щом работи и щом е човек, има си права, нали, които да живее добре. И стигна с борби и така нататък, и с работата си, с борби, да живее и добре. Добре, Ципрас не искаше да му ги отнеме тия неща. Да. Да го оставя гърка на... И щеше да бъде, според мене, значи аз понеже имам привилегията, ако може да се каже от положителна гледна точка, това не е толкова, да познавам и двете държави и скорошната история на България, две кризи в България. Тези две кризи, които аз съм преминал в България, втората ми родина, не бих искал да мине първата ми родина подобни неща. Честно казано. И тук се поставя въпроса. Мечтите на цялото ляво пространство, къде отиват? Подяволите ли отиват? Какво правим? Той се предаде. Дали се е предал или в този момент... А ти е много тази голяма и дето човек казва, че съм предал. Не, това, не е сега. Това е въпрос, който вълнува цялото ляво движение в света. Кой ми говориш? Затова, нали съм от левите политически и много ясно още ме вълнува и затова опитвам се да разбира някакъв друг аргумент, който да обори това, което аз вярвам. Какъв е нашия въпрос тази вечер? В какво общество искаш да живееш? Значи, в кое... И как ще стигнеш до там? Така. Защото това влиза там. Защото така. Това е един път. Добре. Нали? Това, което Ципрас го направи, аз изобщо не съм убеден. Тогава не бях убеден, сега не съм убеден. Ако щеш цялата теория на анархистите, нали, противоречи, т.е. е убедена в това, че това, което Ципрас го направи, не води нататък. Сигурно, нали, на гърците им е по-добре, отколкото ако той беше подписал, т.е. ако не беше подписал меморандума, бяха се закучили на тройката и бяха тръгнали да се решават проблемите сами. Сигурно щеше да им стане много по-зле, отколкото в момента. Но това е друг въпрос, защото това е друг път. Аз не съм казал, че изобщо има една фраза в Гърция... Пътя към по-доброто общество е да застанеш в позицията на Ципрас. Нали? Да. Не случайно, ние изобщо нямаме намерение да застанеш в позицията на Ципрас. Анархист. Не се борим за власт. То ми е ясно. Тук не става въпрос за Ципрас. Тук ние говорим, вземаме това като пример и казваме в един момент, когато в един етап от историята, когато ти се мъчиш да стигнеш до някъде, да. Не трябва ли да правиш и компромис в името... Да ти кажа ли аз един компромис, който аз направих миналата седмица? Лично. Така. Има протест за Пирин. Аз съм в Стара Загора, не съм в София, няма да ходя сега там, нямам времето и средствата, парите да ходя до София, че да протестирам. Тук протестират хората, много добре правят и браво, аз съм с тях, много ясно. Когато има протест, аз съм там. И е компромис? Ще ти кажа. И хората решиха, окей, те решиха, може би за тях това е правилно.
едно огромно българско знаме, нали, и по този начин ние, нали, защитаваме България. Защитава екипиране, защитаваме България. Така го разбират много хора. И аз, понеже искам да бъда съпричастен към този протест, искам да бъда един с тези хора, нали, виждам в този момент, че ние имаме една кауза. Нали, и аз искам да бъда с тях край. И аз държа българското знаме. И въпреки, че направих, въпреки, че аз не съм националист, някои хора го приемат, може би тази моя приказка по друг начин, че бих искал да държа гръцкото знаме. Аз не държа нито гръцкото, нито българското. Нали? В принцип, даже сега не пиша една статия, още не съм довършил да я публикувам по този въпрос. Искам да кажа, в този смисъл, добре, аз намирам за правилно, намирам за един от многото неща, многото пукнатини в системата, която, нали, да стигнем някога, някъде в едно замечтано общество, и тази борба за Пирин, примерно, за да остане, нали, гората. Повечето хора го разбират по този начин. Аз не мога да стоя на една страна и да кажа, аз не разбирам по този начин тази борба, разбирам я по друг начин и ще се боря по друг начин. Аз един сам човек. Как мислиш? Компромис някой път. Това го разбирам, даже не съм много съгласен, че е компромис, в смисъл, че има една кауза, която огромна част от хората, които са отишли там, подкрепят. Нали, може да има някой, който се е объркал. Общо взето, всички подкрепят каузата и всички се изживяват по някакъв начин през това, нали, национално знаме. След като си отишъл да подкрепяш каузата, ти си заедно с тия хора. Така. Нали, след като си заедно с тях, сигурно е нормално да правиш това, което те правят, колкото и ти да не го приемаш лично като свое, защото все пак си отишъл да свършиш някаква работа. Тая работа е да ги подкрепиш. Работа не ми харесва думата. Щом това нещо има нужда от това, нали, да направиш нещо, което да не изглежда точно по начина, по който ти искаш да изглеждаш всеки път, а то си е твой личен избор дали да го направиш. Обаче, от въпроса... друга страна пък аз съм би предложил какво бих искал, така че нямам право да кажа, че е добро или не. Въпросът е друг. Понеже говорим за по-различно общество, за ново общество и как да стигнем до него, въпросът е когато човек прави не просто компромис, когато прави въобще някакви стъпки в тая посока, дали те наистина говорят нататък. И понеже е хубаво да сме актуални, сега ще се върна пак на примера с Пирин. Да. Днеска говоря един разговор с мой приятел, който казва, че трябвало да на протести да издигаме въпроса за това дали бил Цеко, т.е. да викаме буквално оставка и против Цеко и против кой, нали, против Пирински. Да. Защото, казва той, положението е толкова сериозно, Пирин ще бъде унищожен, сигурно тия капиталисти нашите не са много по-лоши от другите, но в случая въпросът не е в капитализма, въпросът е в Цеко и Пирински, просто да ги спрем да не съсипват природата. И аз тогава се върнах 10 години назад, даже може би малко повече, когато пак имаше протести за Банско, тогава имаше за Странджа, и тогава бях говорил с един друг мой приятел, на който му казах, добре, ето виж, сега проблема е сериозен, съсипват природата, нали? Ако ние правим, мислим за революцията след 20 или след 50 години, то няма да остане природа за съсипване. И той казва, глупост, вика. Скоба, в Гърция казват, по време на кризата, ако оставим или ако направим така, значи няма да остане народ, с който да направим революцията. Ако го оставим да умре в кризата, нали? Трябва да направим нещо, което това е подобно. Това е подобно. Да. И това, което той ми каза, слушай сега, значи природата се възстановява. Първо, те не могат да я съсипят просто цялата, чисто физически. И второ, тя се възстановява много бързо. Ако погледнеш какво се случва, значи това е било преди 10 години, Берзо ли каза? Май бавно, да. Мисля, че се възстановява природата. Сега ще кажа пример, ще дам. С тия почивни станции, които ги построиха на времето на Соца, казва, отиди сега там, има много места в България, където вече не ги поддържат, не ги чистят, там е станало гора. Сега са още по-големи гори, 10 години по-късно. Значи това е срока, за който служи още 50 години, природата се е взела нейното. Така че казва той, това е технически въпрос, нали, как точно ще бъде възстановена природата и как точно ще бъде възстановен народа, ако щеш. Той има възстановителни сили. Ако ние продължаваме да скачаме против Цеко и в случая, нали, ако се върнем от примера за Пирин, ако продължаваме да скачаме против Цеко и против Грухи, а не против капитализма и против
целият принцип, който съсипва природата, те ще продължат да я съсипват още 100 години. Да, и за 100 години наистина ще я досъсипят. Да, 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 аз, ако продължаваме да козироваме на тройката, както е във вашия случай, ако продължаваме да търсим компромисите, аз не съм казал, че то само по себе си е лошо или че е грешен избор да правиш такова нещо, защото всеки си прави избора сам. Но дай да видим докъде ще стигнем, то ще е до там, докъде сме стигнали в момента. Тъй нареченото ляво движение, ако се върнем на времената на Сен Симон и там някъде малко след Великата френска революция на 1792 година, мисля, че започва, лявото движение не е спряло да прави компромиси и не е спряло да се опитва някакси да овладее властта и да подобри положението на хората. Да. И има много успехи, между другото, в това отношение. По отношение на положението на работниците, по отношение на положението на потиснатите младсинства. Добре, да, този въпрос се поставя в лявото движение в целия свят много години. Въпросът е, значи, радикални действия, в които народа да е в нищета и в мизерия, за да се накара да се възсъбуди, за да направи революция, или да му осигуриш един по-хубав стандарт, за да може, защото според мен е второто по-правилно, според мен, нали? Да. Което, осигурявайки му един хубав стандарт, той започва тогава да мисли и духовно. Започва да мисли, примерно, какво да ти кажа? Аз съм съгласен с този аргумент. Наистина, ако погледнеш, примерно, протестите в Западна Европа, колко по-масови стават, те винаги стават масови, когато хората са по-свободни, така, имат повече храна, така, и повече свободно време. Така. Нали, факт. Няма никакъв спор. Но това не значи, че този път не е глуха улица. Разбираш, няма гаранция, че този път води там, където не искаме. Освен това, не само, че няма гаранция, напротив, имаме 200 години експерименти, които по-скоро показват обратното. Така че чисто технически, ако погледнем инженерно на този въпрос, изобщо не е сигурно, че някакви компромиси с властта, закърпване на положението, всъщност помагат. Аз мисля, че закърпва на положението при положение, че тези, които са на власт, са хора, които гледат и някакво замечтано общество. Не са доволни с това и да останат в това общество капиталистическо, в което на центъра на вниманието да бъде капитала, печалбата, банките. 200 години социал-демократически партии идват на власт, правят реформи и доскоро приключваха още 200 световни войни. Втората световна война, Първата световна война, преди това Парижката комуна, ако щеш, мисля, че Тиер е някаква форма на социалист, който я съсипва. Но, нали, това, което аз казвам просто е, че това нещо, в крайна сметка, за 200 години не е довело до там. Другото нещо, безкомпромисната борба почти не се е случила. Не е много ясно, в някакъв смисъл ние нямаме успешен експеримент да ти кажа, да, ето това работи. Точно така, това е въпроса. Има теория как трябва да се случва другото нещо. Има наблюдения, кое не работи. Значи, когато, както казва пак един мой приятел, когато изхвърлиш всичко, което не работи, нали, остава това, което работи. Това, което пристигна в студиото от една зрителка, тук, понеже е написано ръкописно, ти какво разбрал това нещо? Ами разбрах, че тя е твърдо убедена, че социализма се е провалил и капитализма се е провалил. Така. И трябва да се търси според нея някакъв среден път. Аз мисля, че в началото казах, че хората не са готови, нали, да преобразуват обществото. В някакъв смисъл това е вярно, но тия думи, които тя ги твърди, също много хора биха ги приели. В смисъл, те са убедени на чисто интелектуално ниво. Огромната част от хората са убедени, че социализма се е провалил, така, и капитализма също. Да. Но това не значи, че те са психически готови да направят наистина голямо преобразование в живота. Всички тия хора, които са убедени в това нещо, някак си точно като ние им се иска един среден път да се намери, да малко да се вземе от капитализма, или предприемчивостта, инициативността, пробивността, да, ако щеш, нали, да, малко може да има натиск, малко потискане на хората, но, нали, за сметка на това пък ще се произвежда много, ще бъдат по... ще има развитие. Да, точно, ще има развитие, нали? И малко от социализма, все пак тия хора да не ходят гладни и така нататък. Всъщност това е нещото, бих казал. Най-вече да няма, да няма без абсолютна
анархия в лошия смисъл. Имам предвид. Не, бедност, ужас, това, както. Не, не, не. Имам предвид тези горе. Произвол. Тези горе, произвол, този произвол на тия горе. Е, примерно сега те уния искат да застроят Пирин, нали? Половината Пирин искат да го направят, нали, в пари. Нали, да махнем. Значи, те официално не казват такова нещо, но да, искат да го направят. Това искат да направят. Нали, сега тук говорим това предаване, не говорим официално. Официални лица не каним тук. Затова. Този произвол, да, малко. Но виж, това пак иска. Има един вид, има един вид власт трябва да има. И власт от едни хора към едни други хора. Това неизбежно. Накрай. Знаеш какво става? Човекът е такъв все още на този етап на развитието човечеството си е още такова същество. Има едни хора, които искат да бъдат над други. Така, не ли тъй? С тази твоя анархистично общество... Това безвластие няма как да работи. Как? Да, да. И между другото, така, че имаме 4 минути или колко. Да, това беше малко, ти ми го фърли този въпрос на край на преданието. Не нарочно. Хората просто... не знаят какво е власт, нали? Малко трудно ще им го обясня, но за по-бързо ще кажа, няма да обяснявам какво е власт. Хората, зрителите на Блъдата Мавреки са интелигентни, знаят много това неща. Това е власт. Не, виж, когато на български думата власт значи много неща едновременно. Значи, ако четеш, аз може да имам власт да ти убедя в нещо, хората така казват. Ние говорим за друга власт, анархист. Но това, което, нали, има сериозни антропологически изследвания, и то не е едно, нали, това е още зато има някакъв консенсус около антрополозите, че по този начин, по който живеят хората, това нещо съществува от 4-5 хиляди години, примерно нещо такова, а човешкият род, човешкият вид по-точно, съществува от 200 хиляди години. Значи още 200 хиляди години хората са живели без власт, без тая власт, против която не е... говорим. Да, но предполагам, че след още тогава са работили с мускули, бе, човек. Ти си по-як от мене, идваш, удръж ме един шамар, май се, тук, аз тук ще ям, тук. И в момента... Значи пак власт, това не е ли? Кво е? И в тогава момента, как са работили? Не, напротив, тя, ако, виж сега, ако питаш държавата, тя ще каже, че вече няма такова нещо. Никой не идва при тебе, защото е по-як, да ти принуди да свършиш нещо. Ние твърдим, ако ще има приемен един Кропоткин, се е занимавал голяма част от живота. Пак теория ще ми кажеш, това да. Това да изследва точно как работят човешките взаимоотношения. Да. И тези отношения според него, колкото по-ценни са и по-полезни за обществото, толкова по-безвласт функционират. Не, просто тия неща, които ние в момента употребяваме като общество, а не конкретната мутра, която употребява, те се случват, защото някакви хора са отишли и са ги направили въпреки това, че мутрите искат да не свършат нещо на тях. Разбираш, те се случват точно без власт. Напротив, тия неща, които се случват според властта, според наложеното от властта, те не се употребяват от обществото. Те отиват за някакви лични такива задоволявания. Да. Това, което е полезно за обществото, то не се случва благодарение на властта. Много често и в някакъв смисъл то се случва въпреки нея. Е, да, това е така. Така че на това основание, това е едното от нашите основания да твърдим, че то може да се функционира обществото и без властнически отношения. И ние сега почти час обясняваме ти според тебе, според така част от анархистите, какво мислите, кое е най-правилно и така, но не можахме да с детайли да обясниме според тебе как може да стигнем до там. Макар че го засегна въпроса, но въобще не е изчерпателно. С революционна организация. Отговорът е две думи. Но това е, нали, друга тема. Имаш една минута. Как да стане. Ами виж, има два вида хора, общо взето, които са недоволни от капитализма и от всяко общество. Единия вид са хора, които са недоволни поради личните си проблеми и тяхното недоволство. Абе, човек, утре сутринта, какво ще направиш, за да ще отидеш стигнем... на другите хора, които са недоволни от капитализма, не поради личните проблеми, така, а по принципни причини, и ще ги организирам така, че когато останалите хора останат достатъчно много, да се мобилизираме всичките и да се случи нещо по-добро. С насилствени методи или? Не, с каквито методи има нужда. Какво значи насилствени методи? Аз ти казах, руската революция, самата революция, сама по себе, тя дори започва чисто така легално отгоре, от високо, царя почва сменя правителства, после той подава оставката и така нататък.
Това е революцията. Той в България горе-долу 10 ноември нещо такова е станало отгоре. Ти тогава нещо. Макар че каква на кара революция, там номенклатурата се остане най-съща. Значи, революция е смяна на институциите. Доколкото са сменили институциите в България. Да, да, това е. Кое имаше революция? Не, много, да. Това имам предвид. Малко по-различно се случиха неща. Да. Но аз изобщо не, даже, нали, дай Боже, в наши дни може да се случат много по-безкръвно. Войните, примерно, са сравнително по-безкръвни, отколкото преди 50 години. Ако сравниш нахлуването на американците в Ирак и нахлуването в Виетнам, нали, там може би в пъти по-малко са жертвите в Ирак. Въпреки, че няма джунгли и така нататък. Така че, надявам... Добре, да, утре сутринта казваш, ще отидеш да убедиш твоя комшия, че просто това, което ти мислиш, е по-правилно. И трябва да се... Не, моя комшия ще го убеди, когато настоящата система до толкова забуксува, а това се е случило не веднъж, дваш и триш в историята, а до толкова забуксува, че вече той сам се убеди, че нещо трябва да се направи, аз ще отида и ще му предложа това, което мисля за правилно. Да. Ти участваш ли в протестите за Пирин? Ами, в Ямбол няма протести. Да. Иначе бих участвал. Бих участвал, да. Нормално. Ако трябва и зад националистическото знание, няма да. Окей. Okay. Съжалявам, трябва да свършим. Може би с теб и друг път трябва да говорим. Или може би някой друг твой съмишленик. Ще го помисля. Да, и окей. Okay. Това е. Еми, драги зрители, вижте, този въпрос е с продължение. Казах ви от начало, че ще направим поредица предавания по този въпрос. Ако има заинтересовани, ако има хора, които са замислили по този въпрос. И трябва да кажа, утре е четвъртък. И понеже сме и в Стара Загора, най-вероятно най-много старозагорци да гледат това предаване. Утре в 6:30 и аз ще има протест за Пирин. И трябва да кажа, понеже системните медии в България бълват пропагандата, че еколозите разни, зелени, и борят се за Пирин, защото не искат развитие, не искат да има втора линия, трябва да им кажа и от тук да знаят хората, че всъщност не е точно така. Зелените, и аз включително, не съм с зелена риза, съвсем случайно. Се борим за това да остане повече природа в България и не само в България. Значи за мен борбата не е само в България, въобще тя природата си е на всички. Бога не е мислил за някакви... не е направил природата или пък самата природа не си е сложила някакви граници. Всичко е на всички. Значи утре в 6:30 сме там и в София, доколкото знам пак същия час ли е протеста там и така нататък. И искам да апелирам, който иска, има мнение по въпроса, има концепция, за какво общество мечтай и по какъв начин, какви стъпки от утре сутринта трябва да направим, за да стигнем до него, нека пише по разни така неща, знаете, блока на Маврек, сме го лесно се намира. Ако иска някой да участва, дали по скайп или тук на живо, блока на Маврекис всяка сряда от 7 часа вечерта, телевизия Стара Загора, лека нощ.